да си брат на толкова талантлива принцеса. Когато беше бебе, дори преди да ходи, вместо да пие топло мляко, тя правеше си отвари и обувките си връзваше. После яздеше коне, семейството с нея гордее се. Искам горди да са и с мен. А те казват: Зария е страхотна, Зария е върха, по всичко тя е най-добра. А аз съм след това и тя мощна е като рев. А пък аз съм въздишка, де да бях така брилянтен като моята сестричка. Но аз мисля, че и ти си брилянтен като Зария. Брилянтната сестричка. Да, да, да. Чакай! Какво да направя знам, за да изтрия моя срам. Ще науча нещо сложно днес от тази книга тук. Ще имам успех и ще бъда чуд. И ще казват: Зейн е страхотен, Зейн е на върха. На всички аз ще съм любим, ще бъда аз звезда. Към мен ще гледат с захлас и ще казват с въздишка: ти си толкова брилянтен, като не ти двойно по-брилянтен. Не, ти си все по-брилянтен. Брилянтен, брилянтен, по-брилянтен от сестра си. Я пак, Зария, искаш аз да ти помогна с отварата ли? Няма проблем, все пак ти си ми брилянтната сестричка.